В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Честит празник, скъпи брати и сестри в Христа. В днешната света неделя Светата Църква празнува паметта на 6 Вселенски събора, които са най-близко до 16 юли или по старости от 29 юли. И някой може дори да си помисли защо пък 6, а не 7-те. Защото просто така се получава, че всеки следващ Вселенски събор утвърждава предишните Вселенски събори, така че се е случило, че явно когато този празник е бил утвърждаван в Светата Църква, тогава именно Седмия Вселенски събор е потвърдил, че трябва да се подкрепя, трябва да се уважава, трябва да се почита, трябва да се вярва, както останалите 6 Вселенски събори. Но, разбира се, като говорим за Вселенски събори, ние трябва да разберем какво всъщност е Вселенски събор, доколко той е важен. Всъщност, Вселенските събори винаги са се събирали тогава, когато има опасност за вярата. Не, че вярата точно тогава се е формулирала, преди това хората не са знали в какво вярват. Напротив, християните винаги са имали точна догматическа основа, но когато се явява нова ерес, е било необходимо просто по-точна формулировка. Като че ли да се каже, ето къде са границите на вярата и извън тези граници има смърт. Има смърт за душата, има неверие, има ерес. Както казва и светия апостол Павел, че всеки, който благовести нещо по-друго, отколкото апостолите са благовестили, то да бъде анатема. Та дори бил той и ангел от небето да се яви, то пак казваме да бъде анатема. Именно заради това нещо са се появявали и Вселенските събори, когато се е чувствала опасност, обществена опасност за вярата. Когато говорим, пак казваме за Вселенски събори, обаче трябва да знаем, че те не толкова лесно са се свиквали и някой път преди това е имало разбойнически събори. И тези събори са били считани, знаете ли, за канонични до някое време, до толкова, доколкото ето, примерно, този разбойнически съд над Свети Йоан Златоуст, той е бил от абсолютно канонични епископи. Патриарх Теофил Александрийски, той не е бил еретик, и тези, които свиква, също не са били някакви еретици, но някой път злобата на хора, които имат власт в църквата, всъщност се изразява именно в събор, който е неправеден. Разбира се, има и много еретически събори, които са били до тогава от неосъдени еретици. Пример за това, най-големият пример, разбира се, са два събора. Един от тях е 449 година разбойнически събор, на който е била утвърдена монофизитската ерес, и още по-голям събор, който е бил над 300 епископи, това е Иконоборческия събор през 753-54 година, който е установил, че всъщност правилната вяра е иконоборчеството. И вижте, чак 30-40 години след това е успяла църквата да събере сили, за да осъди тази ерес на иконоборчеството. Защо го казвам всичко това? Защо е необходимо да ги знаем тези неща? Ами защото в наши дни също могат да възникнат разбойнически събори, поради силата на това, че някой път еретиците са по-силни в църквата, отколкото православните. Така се е случило много пъти, и именно заради това, когато познаваме историята на църквата, трябва да можем да определим кой събор е истински православен и кой събор е разбойнически. Та именно въз основа на това трябва да можем да разберем какво става и сега, днес, в днешни дни в църквата. Ето, примерно, последните 10 века са се събирали много събори, на които са се произнасяли различни осъждания за римокатолическата ерес. Като почнем от Филиокве и стигнем до непогрешимостта на папата, когато говори екс катедра. Всъщност, един от най-авторитетните събори в това отношение е този на източните патриарси през 1848 година, в който те самите изповядват, че някой път съборите дори може да са разбойнически. Как те го казват? Казват, при нас ни събори, ни патриарси са могли да въведат нещо ново, защото пазител на благочестието е самото тяло на църквата, т.е. народът, който желае да запази вярата си неизменна и съгласна с вярата на светите отци. Виждате ли какво изречение започва? А след това какво продължава? Какво казват тези източни патриарси? Защо е необходимо било да се събират? Ами за да изобличат новите претенции на папата, затова са се събрали и те го правят това в едно прекрасно послание. И то е излязло именно на 6 май 1848 година и това се счита за последния, действително авторитетен, велик събор.
А този събор, който стана в Крит през 2016 година, има ли нещо общо с предишните събори? По това ще разберем дали един събор може да се нарече вселенски, дали може да се нарече всеправославен най-малкото, каквито претенции той има, когато той е съгласен именно с предишните. Та би трябвало сега, именно когато са се събрали толкова много митрополити и патриарси през 2016 година, да се говори за опасностите за православната вяра. Затова да се каже, че ето римокатолическата ерес е още повече напреднала. Защото да, нека не се лъжим. През 1848 година това са казали именно източните патриарси, че доколкото в едно време арианската ерес е била най-разпространена, най-могъща, то казва сега най-голямата ерес е римокатолическата ерес. И това го казват именно, пак казвам, източни патриарси. А пък през 2016 година не виждаме нищо подобно. Там въобще не се говори за ереси и напротив това трябва веднага да ни подскаже, че нещо става. И какво става? Именно, че една нова ерес се опитва да бъде, така да се каже, увековечена, да бъде легализирана от църквата, което разбира се, дай Боже, никога да не става. И това, което пак казваме, е сериозното и важното, че вместо да се говори за ереси, вместо да се говори дори за протестанти, ето и от тях има опасност. Сега по официални данни, около 900 милиона до 1 милиард, забележете, от хората по земята са протестанти. 1 милиард и 400 до 600 милиона са римокатолици. Ние сме, дето се казва, като една малка капка в това море от ереси, нали, вече не говорим за това колко са мюсюлмани, колко са будисти и така нататък. И вместо Светата православна църква да се опитва, както винаги се опитвала, тя да консолидира своето положение, да защити този малък кораб, но истински кораб, който ще пътува до краят на времето, за да ни спаси всички нас, вместо да спаси със своето изповедание, да огради с истината своите верни чеда, каквато винаги е била целта на Вселенските събори, всъщност забележете, тя се опитва да покарва мостове към тези, които искат да потопят и винаги са искали да потопят тази църква. Сега, разбира се, много хора ще се объркват, ще бъдат обърквани, ще бъдат лъгани, заблуждавани, понеже тази нова ерес на екуменизма бива подкрепена с думите, че това е любов, това е истинската любов, когато подаваме ръка на заблудените. Само, че да, ние можем да подадем и трябва да подаваме ръка на заблудените, само за да се върнат те в истината на православието. Само когато те отговарят на тези 7 вселенски събора, които ние празнуваме и които винаги ще почитаме като принцип, като нещо, което е най-важно в нашата православна вяра. Нещо, за което свети Серафим Саровски е казал, че горко на този, който една дума прибави или отнеме от тези 7 вселенски събора. Та, когато имаме тази вяра, именно този образец на вярата, каквито са имали и тези наши свети отци, които говорят за 7-те вселенски събори, тогава ще подаваме ръка, ще обичаме нашите заблудени братя, доколкото те биха проявили интерес да се върнат в православната вяра. Но когато те не искат да пътуват на този кораб, на който сме ние, когато те искат да потопят този кораб със своите еретически заблуди, когато искат да сменят капитана, който е Христос, с самоличност, която е човек, както са се опитвали римокатолиците със своя папа и както сега се опитва един друг заблуден източен патриарх, то тогава трябва да възстанем и то, понеже не можем друго да правим, поне да подкрепяме тези, които подкрепят истината и сами да я възгласяме. Сами да възгласяме истината на православната вяра така, както сме ги чули и научили от Вселенските събори. Затова трябва смелост, трябва дразновение, трябва и чист живот. И понеже всички съзнаваме колко сме немощни и в чистия живот, и в смелостта и дразновението, поне със смирение да викаме към Господа: дай ни сили, Господи, за да не потънем и ние с тези, които очевидно искат да потънат и като потъват да торпилират този кораб. Разбира се, слава Богу, че този кораб няма да бъде торпилиран. Но пък от друга страна трябва да знаем, че малко ще бъдат пътниците на този вечен кораб. Защо ще бъдат малко? Ами това сам Господ Исус Христос го е казал. Като дойда, ще намери ли вяра на земята? Тоест, като дойде втори път, при второто пришествие, ще намери ли вяра, истинска вяра на земята? Така че нека да не се заблуждаваме от тези призиви, че те всички щяло да се обединят, всички християни. Ама не казват еретиците, че ще ли се обединят с православните, казват всички християни. А има ли разлика между православните и римокатолиците? Има ли разлика между православни и протестанти? Това вече си мълчат, това вече не е важно за тях. Ние обаче казваме, че има разлика и за тази разлика са давали живота си свети отци, давали са живота си мъченици и Бог ги е прославял.
такива като нашите 26 мъченици, ще бъдат вечно прославени и сега на земята, и винаги на небето, защото са възпротивили на една лъжа. Ето тази лъжа и ние ще се възпротивяваме. Нищо, че не сме толкова добри като тях, нищо, че сме немощни, но и ние ще вървим по техните стъпки, колкото можем. Затова казвам, че е добре да разбираме не само какви са Вселенските събори, но как действат и разбойническите събори. Всъщност, ето тези разбойнически събори от рода на този Критски събор през 2016 година се опитват именно въз основа на това, че хората вече не толкова добре разбират своята вяра, със своето безразличие именно те поне да погънат тези, които са, така да се каже, нито топли, нито студени, както пише в книга Откровение. Затова ние не трябва да сме такива. Ние трябва да бъдем или горещи, и то горещи във вярата, и студени към греха, студени към заблудата, там да не отиваме. Така че това, което е сега предимството на тази ерес, е, че вече хората не са толкова ревности. Докато през 1848 година са могли източните патриарси да кажат, че пазител на вярата е тялото на църквата, т.е. народа, и народа добре си е познал вярата, именно заради това и всички тези ереси не са могли да проникнат дълбоко в тялото на църквата, напротив, те са били изтласквани веднага, то сега вече именно това се използва, че вече и самия народ не познава добре вярата си и не иска да я познава. Ако трябва да бъдем искрени, и то виждаме това не само в нашата многострадална България, но виждаме това и уж в по-големи православни страни, като Русия, като Гърция, отстъпват от вярата, отстъпват и това всичко всъщност е, пак казвам, предсказано. Ще отстъпят. И така избра Господ, че нашата многострадална малка църква на този събор през 2016 година беше единствената, която догматически осъди тези нововъведения. Защото докато Грузинската църква все пак каза, че не е съгласна с икуменизма и просто така с простички думи каза, че не е съгласна с това нещо, нашата православна църква, българска, тя излезе с догматически изложения на православната вяра и осъждане на някои от основните положения на икуменизма. Докато могъщата руска църква само се задоволи една година по-късно на своя архиерейски събор да каже, че това, което е станало на Критския събор, не е правилно изповедание на православната вяра, не е пълно изповедание на православната вяра и затова тя не е участвала и не се съгласява с него. Това пак е нещо, разбира се, но пак казвам, много по-точно беше това, което направи Българската православна църква. Дано тя никога не се отметне, дано тя никога не отстъпи под властта на тези, които са силни и които се опитват да задушат този глас, защото това е гласът на истината, това е гласът на светите отци. Бог да ни помага да вървим по пътя на светите отци, защото те са изстрадали. Те са били и мъчени, и са били хвърляни и в забвение, но гласът на небето на тези свети отци, той звучи, нека да звучи в нашите сърца и уши и души. Нека да знаем, че това е пътят, който ще ни заведе във вечността. Нека това да знаем, че единственият път към спасение, няма много пъти към спасение, освен нашата света православна вяра и православната църква сега и във вечни векове. Амин.